Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно, оборотна и не на лизинг. А ночните кефет ни се здраво, малеле, а от Ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона. Тази година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона. Лей, най-добрата фирма ние сме. Най-добрата фирма ние сме. Най-добрата фирма ние сме. Keep on brilliant, keep on brilliant. But I'm off it, turn them in like they want to pass on. Keep on brilliant, keep on brilliant. But I'm off it, turn them in like they want to pass on. Ей, има секс фактор в теб, много секс фактор в теб. Знаеш ли? Виж, сто очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледам и ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще е пратил теб. Тялото ти е опият, който го погледне ми му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най. Секс фактор в теб, много секс
ти е опият, само да го гледа вие ми се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще е пратил теб. Тялото ти е опият, който го погледне вие му се свят. Не са против, с мене си играй, просто ти си най. Ще го кажа с прости думи, предизвикваш гордостта.